Темата на нашия разговор е каква България искаме и каква България е възможна. Разбира се, контекста са изборите. Току-що излезе новия капитал и гледам, че заглавието пасва идеално на нашия разговор. За едни залогът е бъдещето, за други 50 милиарда лева. Да почнем така. Каква България би трябвало да искаме? Повечето от нас. На мен ми харесва тази заглавие, което споменахте и си мисля, че за 99% от нас залога е бъдещето, а за 1% и може би даже по-малко 50 милиарда. Защото това е един от проблемите в нашата държава, която искаме да е друга, е, че много малко хора вземат от тези средства, които всъщност са за всички. И искам да има България, която е справедлива, където хората се гледат с уважение и с удоволствие, включително държавата ги гледа по този начин. Това е, което си представям. България, която ще се върне едни много години назад. Нали си спомняте, преди 30 години имаше Швейцария на Балканите. А защо не? Защо не? Какво ни липсва? Имаме прекрасни природни условия. Имаме много силен капацитет в IT-технологиите, в биотехнологиите. Нищо не ни пречи, освен нас самите и тези, които избираме. Прекалено оплаква ли се България? Прекалено ниско самочувствие ли има спрямо реалността, възможностите? Като погледнем спектъра, демография, специалисти, експерти, качество на администрацията. Ние сме в занаята, журналистите, в занаята, в който пишем лоши новини, защото предупреждаваме. Да. Но не се ли създава прекалено негативен имидж на България в главите на самите българи? Ами, възможно е да е така, но аз не съм убеден, че това идва от медиите. Това идва по-скоро от факта, че много от хората в България не живеят добре. И те страдат от това, че... А биха ли могли да живеят? Биха могли, разбира се. Абсолютно биха могли да живеят добре. Разбира се, това няма как да стане без промяна в начина, по който работи държавата. Но държавата не е всичко. Държавата даже е по-важно да не пречи, отколкото да помага на всички, както, за съжаление, много хора в България са свикнали, че държавата ми е длъжна пари, заплата и пенсия. Тя не, че не е длъжна за някои неща. Нали? Естествено, че само държавата може да осигури до голяма степен, не да не преувеличавам, но образование, здравеопазване, справедливост, върховенство на правото, сигурност, защита от криминални всяки посегателства. Тя това може и трябва да осигури. Но не винаги го прави. Не винаги го прави, а понякога прави даже много лошо. Консултантите, леко банален въпрос. Кои са първите три промени в икономиката, които би трябвало да направи, което и да е правителство, което и да е управление? Ами, вижте, това е труден въпрос, нали? Правилно го казвате, че е труден. Това е въпрос за 50 милиарда. Ами аз по-скоро ще се фокусирам върху тези промени, които могат да се направят относително бързо, защото промените, които трябва да се направят, са много и даже убеден съм, че един мандат няма да стигне. Дай Боже да има правителство, което иска да направи тези промени, но от нещата, които веднага биха помогнали, според мен първо е много по-сериозно отношение към последиците от пандемията. И в момента се хвърлят едни пари през прозореца. Говорим за медицинските или за икономическите? Не, говоря за икономическите. Нали, за икономика говоря в момента. Медицинските не съм и компетентен да кажа нещо. Но за икономическите разпределението е несправедливо, недостатъчно, а администрирането на това разпределение е безумно слабо. И всъщност това е нещо, което може да се направи бързо. Имаме опити на другите държави, където компенсират тези, които са били затворени на сила, без да искат от тях да пишат молби, заявления, да минават през девете кръга на ада, за да стигнат до някакви мизерни пари. Това е нещо, което може да се направи доста бързо. Второто нещо, което може да се направи и би трябвало да се направи, е начина, по който се използват еврофондовете. Да, там има програми, но тези програми не могат да са ориентирани над 50% към магистрали и инфраструктура. Да, трябват, но Бога ми, ако не се крадат тези пари, а се пренасочат към нещата, които са важни за развитие на
предприемачеството, и това е третата тема, за подпомагане на стартиращи фирми, за подпомагане на фирми, които имат нужда от развитие, т.е. фирми в ръст, това би помогнало много. За мен това са трите неща, които веднага трябва да се задействат. А има ли бизнесмени, които могат наистина модерно, като в 21 век, да дръпнат тая държава напред? Според мен да. Много, сега не мисля, че е удачно да изброявам по имена, но има много компании, които се развиват успешно, които се развиват без да ползват държавата. Даже по-успешните компании не използват държавата. Тези, които използват рано или късно, всъщност стават неуспешни. И според мен този капацитет го има. И всъщност да се върна на предишната тема, нали, предприемачеството е това, което в България не е достатъчно добре развито, и някакси хората не могат да повярват, че всеки може да бъде предприемач. И тук държавата не може да използва фондове, свои или европейски, за да подпомогне в началото, когато от хората тръгват. Да ги научи, да им помогне, да им даде някакъв минимален капитал в началото. Някои хора казват, вижте какво е състоянието на депозитите в банките, защо тия пари стоят там, а не отиват, примерно, в предприемачите. Но това наистина е един доста по-широк и дълбок спор. Ами защото ги е страх. Не вярват в себе си. Не вярват в себе си. Това е основният проблем пред липсата на инвестиции в България, защото хората не вярват, че могат. Подозират, че някъде в държавата или около тях, или в общината някой ще ги настъпи и ще им вземе парите. Ще им вземе, да. Да. Не са убедени, че ако опитът им не е успешен, след това няма да плащат дългове цял живот. Нали, моите приятели от банките може да ми се разсърдят в момента, но вечният длъжник е безумна категория, която все още има в България. Сега, слава Богу, мисля, че няма да има скоро. И това е проблем. Надявам се, това е четвъртата промяна, да кажем, от трите, които говорихме преди малко. Спрете да се страхувате и повярвайте. Преките чуждестранни инвестиции, къде са? Няма ги. Тенденцията е негативна, смисъл непрекъснат спад. Защо ги няма? За всичко, което изброихме, но защо не е достатъчно интересен за, примерно, за по-големия истинския, този, който може да променя качествено цели структури или региони в България бизнес? Ами първата и основна причина е правната несигурност. И това, което сме видяли, чели, включително и от вас и от колегите ви, е, че не се знае кога някой ще се опита да ти вземе бизнеса, това, което споменах преди малко, и това е проблем. Ако трябва да води съдебен спор с контрагент в България, това може да се проточи с години, ако не и десетилетия. Няма бърз начин да си решиш проблема по справедлив начин, не говоря за друго. И това е основното. Лично вие, как виждате България след 5 години? В бизнеса това е един средносрочен хоризонт. 5 години са и много, и малко. Но са отвъд, примерно, мандата на едно народно събрание, което избираме днес. Да, той мандат на това народно събрание не е ясно колко ще бъде дълъг, но това, за което си мечтая, е като вървя по улицата в България, дали ще в София, в Силистра, в Сугурларе, нали, където иде в България, да виждам много повече ведри и усмихнати хора. Нали, това в момента не е така. А за да са ведри хората и усмихните, те трябва да вярват, че утрешния ден ще е по-добър от днешния. Нали, те трябва да са сигурни, че никой не ги притеснява, дето говорихме за страха. Трябва да вярват, че те могат. И пак се връщам на тази тема. Нали? Има огромна енергия във всеки един от нас. Тя по някакъв начин трябва да се отприщи. Хората трябва да повярват, хората трябва да започнат да правят нещо и държавата да им помага доколкото може, но всъщност по-важното е да не им пречи.